След кратките новини на ТВ7, картицата разтърсва, не се завръща. Не забравяйте, че тази вечер вие, зрителите, избирате кого ползирате за картица. Можете да направите това, като изпратите SMS на 1744 с текст номера на своя заподозрян. Виждате номерата на участците, изписани на вашите реклами. Екрани, извинявайте. Какво говоря? Ето и времените резултати. Най-заподозрение е с 23,2%. Намалява дистанцията. Втория и третия са с равни резултати. 11,6%. Има още време преди да затворим линиите за гласуване. Сега ще станем свидетели на поредното предверие към голямата битка на арената утре. Иван с участите и съвсем скоро ще разясни какво точно предстои. Въпросът е дали вие ще го преглътнете. Колега, вие сте! Благодаря ти, колега. Започваме. Здравейте още веднъж. Предстои предверието преди голямата битка утре. Напомням ви, че в това изпитание не се печелят пари, но от него зависи трудността на битката. И така, играете разделени на два отбора от по 8 души. Георги, Ивайла, Кети, Емил Каменов, Гери, Сано, Костя и Пушката, вие сте първи отбор. Тези, които ги няма, очевидно са вторият отбор. Ето в какво се състои играта. Шестима от вас ще бъдат носачи. Един ще влезе в ролята на събирач, а друг ще играе стръвта. Участниците, които ще играят стръвта и събирача, определяте сами чрез жребий. Тук са имената, моля, Жоро, появи се при нас. Тук са имената на всички в отбора. Ще изтеглите две имена. Първото име, което ще изтеглите, ще бъде стръвта, а второто име, което изтеглите, ще бъде събирача. По-късно ще ви обясня и какво представляват тези образи. Един от вас трябва да изтегли жребия. Кой ще тегли жреби? Кети, заповядай, ела малко по-късно, само ако обичаш. Така, мерси, мерси, не загърбай камерите. Така, Кети, секунда, гледай сега. Тука го имат, тука го нема. А може би е тук, а може би и не е. Топче, пириминче, печелиш обязателно. Гледаш внимателно, печелиш. Първо теглим стръвта. О май гот! Тегли стръвта. Ако ти си стръвта, аз ще бъда изключително щастлив. Защото ще те видя още веднъж по-бански. Стръвта е, уважаеми дами и господа, Александър Сано. Честито! Честито! Саше, може да започнеш да се събличаш. А ние ще обясниме така. Видяхте ли, че Александър Сано, нали няма спор? Така, сега тегли събирача. А може би е тук, а може би и не. А може би е тук, а може би и не. Теглиш внимателно, печелиш обязателно. Кой ще бъде събирача тази вечер? Кети, в този отбор. Ей, два. Отвори го. Константин ще бъде събирача. Сано ще бъде стръвта. Благодаря много. Константин ще бъде събирача. Застани тук, Костя. Сано ще бъде стръвта. И сега ви казвам какви са правилата на играта. Ето какво предстои. Ръцете на стръвта, Сано, ще бъдат привързани към колан за кръста. Той ще легне в контейнера и върху него ще бъдат изсипани. Внимание! Над 75 кг живи змии. Ти бе! Контейнер. Те са с вързани ръсти, не се притеснявай. Обаче ми хареса, че от всички кътчета на тялото, които се притесняваш, гърдицата ти най-важна. Така, по-малкият контейнер, моля ви, слушайте ме, защото е важно това. По-малкият контейнер, който виждате тук, е поставен върху електронна везна. Сега тя показва 0 кг. Щом покрием стръвта с змиите, давам старт. От останалите играчи се иска да пренесат, внимание, 10 кг живи змии от контейнера с стръвта в другия контейнер с везната. При това змиите трябва да бъдат пренесени с уста. И така, ето как става това. Събирачът избира змия. Аз те обърках, че трябва да стоиш тук. По-късно ще идеш там. Не се присъдай. После ще имаш време. Събирачът избира змия и я подава в устата на носача. Пренасенето става само с уста. За да е по-сигурно, че няма да си помагате, ръцете на носачите ще бъдат завързани отзад. Много хубаво става. Колко змии трябва пренесена? 10 кг змии. Предизвикателството днес може да бъде провалено по три начина.
Вариант А. Ако някой от участниците откаже да пренесе змии. Вариант Б. Ако играчът в контейнера напусне. И вариант С. Последният начин да се провалите е, ако не успеете да пренесете 10 кг змии за указаното време. Само да ви кажа, че ако някоя змия падне по пътя, нашите сътрудници ще върнат отново в контейнера при Сашо и човека, който я е носил, трябва да вземе пак. Ще ми зададете много въпроси, само за да дадем думата на Андрей да ви каже до края. Времето, с което разполагате да пренесете 10 кг змии, е точно 5 минути. А ето и причината, поради която се подлагате на всичко това. Ако отборът успее сега, утре на голямата битка, наречена царството на анакондите, ще разполагате с 3 минути и половина. При провал, времето за изпълнение на задачата ще бъде намалено с половин минута. Факта, че половин минута само ще ви намалим, трябва да ви говори, че изключително прецизно е премерена битката. 3 минути и половина е възможна, 3 минути става по-малко възможна. Желая ви успех! Сега ще обмислим стратегията, по-скоро вие ще обмислите, а до тогава и с първи впечатления от тази битка, която предстои, от това предверие, което предстои, дам думата на Андрей и гостите ни в студиото. Първите ми, благодаря ви, нямам търпение да започне предверието, а първите ми впечатления са, че 75 кг змии ще стигнат на Евгений Минчев да си направи обувки поне за 10 сезона напред. Преди всичко обаче да ви представя нашите гости за тази вечер. Аплодисменти за Яна Грудева! Много е важно да ви кажа, че тя е новото попълнение към удължената версия на Жените говорят, което стартира утре от 11 часа. Добре дошла от дома! Добре заварили. Много се радвам, че съм пак сред приятели. Утре ще бъда от дома, когато се върна в това студио, в което прекарах толкова години. Но така, че вече си в екипа, така че мога да се кажа, че си от дома. И сега силния аплодисмент и за Любо Жечев, победителя в първия сезон на Картицата. Извинявай, че няма да бъда кавалер, но той познава играта много добре. Как ти се струва това, което предстои? Значи, доколкото разбрах, предверието е да захапят змиите с уста и след това да изплюят. Значи, може би жените ще се справят по-добре с него. Със сигурност не. Интересно е доста. Мисля, че ние такова нямахме миналата година. Имахме едно, в която пренасяхме зми с уста, но беше еднократно, докато тук нещата... 10 кг. Вдигнали сте малко летота? Малко вдигнахме летота, но тия са много корали. Тия всичките са като тебе и още 3-4 от миналата. Ще ги видиме докъде ще изкарат. Очаквам с интерес. 10 кг за 5 минути или да питам жената... Питай новото попълнение от екипа и старото. Новото старо попълнение. А тя ти между другото... Съкратение от екипа. Те ти изядаха мястото. Да. И точно защото е съкратен, то от екипа. Ние започваме утре в 11 часа. Абсолютно. Между другото, само искам да кажа, че утре жените ще говорят на една много сериозна тема. Последната седмица в България се заговори за едно момче, Георги Симов, който е обвинен в изнасилване и побой над много жени. Утре това ще коментираме в нашето предаване. Доста сериозна тема. Ще има адвокат, психолог. Надяваме се да помогнем. Ма ще има и някакви забавни неща, нали? Няма представа. По-нататък ще има и забавни неща. Добре, да. Сега ми кажи, Миши, като жена, както той така лек сексизъм прояви, че 10 кг с уста могат да бъдат пренесени за 5 минути. Не, мисля, че е много трудно, но 75 върху теб пък ми се струва още по-страшно. Да, обаче пък Сашо е екшен герой. Зависи колко са дебели змиите. Ами не знам колко точно са дебели, Яна. Питони! Някакви огромни питони. Каза, че наблюдаваш внимателно играта, защото ще коментираме това, което се случва след като мине. Каза, че наблюдаваш внимателно играта, имаш доста нестандартно предположение за това, кой е Картицата. Аз не просто наблюдавам, а се разтърсвам се от интерес винаги, когато гледам. Моето наистина малко екстравагантно предположение за Картица е Емил Каменов. Човекът от Враца, ако позная, просто ще бъде невероятно за публиката, смятам и за мене, мога да се обоснува набързо защо. Да, защото той изглежда толкова откровен и безобиден по някакъв начин, макар и отбрана, че никой не би го запознал. От една страна, от друга страна смятам, че профилът на Картицата тази година ще се разминава от този, който беше Киро миналата година и по-точно, че ще влиза в преръкания с останалите играчи. Човекът, който тази година е Картица според мен. И другото, което е, че това, което видях от битките вече като зрител, до момента той винаги е в губещите отбори, не изяде Скорпиона, беше първи. Тук мога да говоря много подробно, между другото. Примерно, тук в мисията с Скорпионите,
хората може да забележат и да изключат някой, че е картица, тъй като това беше в момента, който влязоха в базата, нали така. Тоест, картицата е знаел преди това, че е картица и е знаел, че ще има там да ядат скорпиони. И когато се видят първоначалните инстинктивните реакции на хората, тези, които най-много се очудват, със сигурност не са картица, защото си личи, че не са знаели, че ще има скорпион. Докато неговата позиция на първи беше идеална да започне така, да всее страх в останалите, мисля, че имаше възможност да изяде по-малкия скорпион. Видимо се оказа. И другото, което е при тази битка, която беше с блъскането на стъклата, т.е. той беше избран от продукцията. Това беше единствената позиция, която не се определяше от групата и единствената позиция, която реално можеше да провали мисията. Той се забави адски много. Буквално там се спомням, че бяха на ръба за 2-3 секунди успях, което е по-скоро на някакъв късмет. Ще прекъсна, защото са готови за първата част на доверието. После ще питам, защото тази година да не е някоя жена. Между другото, само с една дума, някакъв коментар за жените вътре в базата. Да речем, че са по-силни участнички от миналото. Сега вече, както разбрахте, първият отбор са наточили зъби да хапят змиите. Ванчо, давай, моето момче! Готови сме. Забравих да кажа нещо. Уважаеми участници, минимумът, който е задължителен, е, че всеки от вас трябва да пренесе поне по една змия. Може да пренесе и по повече, но минимума, за да не се провалите и да не зачерпите. Моля? Задължително да се редува. Задължително да спазвате горе-долу последователност един по един, да не се натрупате всички, за да избегнем контузи. Моля? Няма проблем, нали? Ако пренесем повече от 10 кила. Повече от 10 кила, ако пренесем, спираме времето и мисията е успешна. Ако момиче, ще ви караме точно 10 да пренесете. Да. Не, добре си, я ти видя зърната, добре са, добре си ти зърната. Разбрахте ли всичко? Готови ли сте? След като изсипем и последната кутия, ще пуснем времето и ще засичам точно 5 минути. Поздравявам Асеновград! Специален поздрав за Асеновград от Косама! Пускайте змиите! И ето как, уважаеми дами и господа, 75 кг змии започват да се товарят върху Сашо Косама. Екстра! Сашо се чувства екстра, но най-доброто те първо предстои. Разбира се, хората, които слагат тези змии, са ни уверили, че те не са отровни. Ето с това се слага край на кашоните. Нали, колеги? 3, 2, 1, пускам времето. Костя, избери си змия и я давай. Сега Жоро ли ще носи? Успех му желая. Трябва да я захапе. Трябва да я захапе. Трябва да я опашката. Опашката. Как ще свалиш? Да. И на мене ми... Не, това не се прави. Край. Сега ще се върнеш и губите време. Завърти около колата ме. 20. 20. Ако още веднъж се изгуби, ако още веднъж... Скъпи. Край. Сега се върни най-отзад. Най-отзад. Кой е наред? Емил е наред. Един е питон се плосна. Минали са 35 секунди. Костя продължава да се опитва да ги храни с най-дебелите змии. Това е странна, странна тактика. Между другото там се намира колаката на змията. Колаката на змията е там, откъдето тя ака и пишка едновременно. Точно това ти слага той в устата сега. Тази се брои, остават ви 4 минути в този момент. Трябва да пренесете. Трябва да пренесете, всеки трябва да пренесе по една змия. Колко кила ти си? Колко кила са в момента ли? До момента, благодарение на тази змия, са 6 кг и 700 грама. Давай, давай! Върне! Браво! Имате още време. Това беше голямо. Колко кг са? Общо в момента са 8,60. Готово, готово! Готово ли сме? Айде, гледай! Оставаме 3 минути и 30. Трябва всеки да пренесе минимум по една. Захопираме се! Направяме се преди! Дата така! Остави нея, отгуби на мината! Айде! Тука! Вътре! Ааа, колко хубаво беше това! Остават ви 3 минути и 15 секунди! Айде, кака! Не я разбирай! Давайте ни! Срамо ви! Колко е? Остава Жоро да си пренесе змията, която още не е направил. Жоро, пренесе без проблем. Дай му леква там. Дай му леква пащеля. Дай му леква пащеля. Имате 3 минути. Дай му там опашка, шампро. Айде! Добре! Само да видя, само да видя. 11 кг!
за много по-кратко време, отколкото бяхме предвидили, благодарение на страхотната стратегия, която имахме, 11 кг и 800 грама. За 3 минути и 10 секунди, поне по моят момент, но малко повече от 2 минути ви бяха така първи впечатления. Господин Сано, как се чувствате? Много време, може да остане още 3-4 минути. Саше, добре ли си, Саше? Вие, разбирате ли, може ли да помоля на вашите асистенти да покаже къде е на змията колаката? Аз, понеже мога разбирам... Я да я панах за газа, бе. Тия панах право за газа. Вижте. Е, това му е дупето. Благодаря много. Пренасяме се в студиото, за да можете да коментирате. Те, ака ти е змил, въобще. Колега,